В света на шиновицата всички търсят сила. Някои търсят власт, други отмъщение. Но имаше един човек, който търсеше нещо различно. Той търсеше отговора на един въпрос. Възможен ли е истинския мир в свят изграден върху война? Това е историята на Джерая. Джерая не е роден като легенда. В началото той е просто още едно дете в свят, който не познава мира. Още от ранните си години той израства по време на войни. Време, в което шиновицата се учат да убиват, преди да разберат защо. Като ученик на третия Хокаге, заедно с Орочимаро и Цунаде, Джирая вижда три различни пътя, които един шиноби може да поеме. Орочимаро търси знание на всяка цена. Цунаде губи вяра след смъртта на близките си. А Джирая започва да задава въпроси. Въпроси, които никой друг не иска да зададе. Защо шинобицата воюват? Има ли край на този кръг? И може ли едно поколение да живее по-различно от предишното? Тези въпроси не го оставят да стои на едно място. И вместо да търси титли, власт и признание, Джирай избира да тръгне по света. Не като беглец, а като човек, който иска да разбере шиноби света отвътре. Това е пътят на учелник. След войните, Джирай не се връща в Конох, за да търси признание. Той не иска титли, не иска власт и не иска да бъде обвързан с стените на едно село. Вместо това, Джирай избира да бъде учелник. Той пътува от страна на страна, вижда различни села, различни войни, различни причини за омраза и постепенно започва да разбира нещо важно. Че проблемът не е в техниките, не е в силата, а в хората и в света, който ги учи да воюват. Докато другите шинобита тренират как да станат по-силни, Джирая наблюдава, слуша и записва. Така се раждат и неговите книги. На пръв поглед леки и комични, но зад думите си крият истини, които той не може да изкаже открито. Чрез писането Джирая се опитва да разбере самия себе си и света, в който живеем. За него писането не е бягство. То е начин да обмисли болката, която войните оставят след себе си. И колкото повече пътува, толкова по-ясно става едно. Мирът не може да бъде постигнат със сила. Пророчеството, което ще промени целия му път. По време на своите пътувания, Джирая среща великия жабешки мъдрец. Там той чува думи, които ще променят живота му завинаги. Мъдрецът му казва, че някой ден негов ученик ще промени света на шиновицата. Не чрез сила, не чрез страх, а чрез изборите си. От този момент нататък Джирай започва да гледа на учениците си по различен начин. Той вече не ги обучава просто за да бъдат силни. Той ги учи как да мислят, как да вярват, как да не се изгубят в омразата. Първо вижда този потенциал в Минато на Микадзе. После години по-късно в Наруто Узумаки. И в двамата той вижда не просто шинобита, а възможност светът да се промени. В това Джирая никога не се установява. Никога не спира да търси. Той вярва, че ако намери правилния човек, кръгът на омразата може да бъде прекъснат. Тази вяра става смисълът на живота му. Но преди Минато и много преди Наруто, Джирая среща още едно дете. Дете родено сред война. Дете, което губи семейството си. Дете, което познава болката преди надеждата. Това е Нагато. В него Джирая вижда нещо различно. Не ярост, не желание за отмъщение, а дълбоко разбиране на страданието. За първи път Джирая си помисля, че може би именно дете, което е познало болката, ще поиска мир повече от всеки друг на света. Затова той остава с Нагато
Яхико и Конан. Не за да ги превърне в шинобита, готови да убиват, а за да ги научи да вярват в бъдеще, различно от това, което светът им предлага. В този момент Джирая вярва, че е намерил човека от пророчеството. Но времето ще покаже друго. Войната не изчезва. Загубите продължават, а болката ще промени Нагато. И когато Джирая по-късно разбира какъв е станал неговия ученик, той осъзнава нещо страшно. Че една и съща болка може да роди както надежда, така и чудовище. Когато Джирая среща Наруто, той не вижда в него избрание от пророчеството. Вижда дете, което не може да контролира силата си. По време на тренировките, Джирая става пряк свидетел на опасността, която деветоопашатата лисица носи. Наруто губи контрол, ранява собствения си учител и за първи път Джирая осъзнава, това дете може да унищожи всичко, ако не бъде насочено правилно. Затова той не го учи само на техники и джуцата. Той го учи как да устоява на омразата. По време на пътуването им, Джирая вижда как Наруто се изправя срещу врагове, които са далеч над нивото му. Пример като Кисами Хошигаки и Итачи Учиха. Въпреки страха, Наруто не бяга. Точно тогава Джирая започва да вярва, че това дете е различно. След смъртта на третия Хокаге, Коноха му предлага титлата Хокаге. Но Джирая отказва, защото вижда заплахата, която се надига. Акацки вече действат, джинчуриките започват да падат. И ако Наруто не стане по-силен, той няма да оцелее. Затова Джирая избира пътя, който винаги е следвал. Не властта, а подготовката на бъдещето. Той тръгва с Наруто да търси Цунаде. По този път се изправя отново срещу Орочимаро. Бивш приятел, бивш съотборник. А сега враг на Коноха. Сблъсъкът между тях показва ясно колко различни са станали. И когато битката приключва, Джирая вече е сигурен. Наруто няма време. Затова той взема последното си голямо решение. Да посвети следващите 2 години единствено на неговото израстване и обучение. Да го подготви за свят, който ще го тества много по-жестоко, отколкото той самия е бил тестван до сега. Последната мисия на Джирая. След години търсене, Джирая получава информация, която не може да бъде пренебрегната. Говори се, че лидерът на Акацки се намира в Амегакуре, селото скрито в дъжда. Място, което Джирая познава твърде добре. Домът на неговите бивши ученици. Затова той тръгва сам. Още с пристигането си, Джирая усеща нещо странно. Дъждът не спира. Сякаш самото село наблюдава всеки негов ход. По време на разузнаването той се сблъска първо с Конан, ученичката, която някога мечтаеше за мир. Но сега тя стои срещу него като член на Акацки. Тяхната битка не е просто сблъсък на джуцата и техники. Това е среща между миналото и настоящето. Малко след това се появяват и други. 6 тела, 6 шинобита. Всички са същите очи. Риненган. 6 пътя на Пейн. Джирай се изправя срещу тях, чисто сам. Въпреки численото им превъзходство, той използва опита си. Комбинация от силни нинджуцута и върховното сенджуцу и помощта на старите жабешки мъдреци. Той успява да победи няколко от телата. Но нещо не се връзва. Те не действат като отделни хора. Движат се като едно цяло. И тогава се появява още едно тяло. Лице, което Джирая познава. Яхико. Момчето, което някога мечтаеше да промени света. В този момент Джирая разбира истината. Пейн не е един човек. Истинският му враг не се намира тук. Някой друг контролира тези тела от разстояние. И зад всичко това стои любимият му ученик Нагато. Ученикът, в когото той вярваше. Но вече е твърде късно. Тежко ранен, Джирая няма как да избяга.
но той прави това, което винаги е правил. Оставя знание и мъдрост. С последните си сили изпраща код до Конох. Не за да бъде спасен, вече е твърде късно за него, а за да може следващото поколение да има шанс. И докато потъва в дълбините, Джерая не мисли за смъртта. Той мисли дали ученикът му ще разбере оставеното от него послание. Финалното заключение. Джирая не спаси света. Той не донесе мир с сила. Не успя да стане Хокаге и не искаше. Той остави нещо по-важно. Вяра. Вяра, че светът може да се промени не чрез страх, а чрез разбиране. Джирая видя как една и съща болка може да роди две съдби. Нагато превърнал болката в оръжие и Наруто превърнал болката в надежда. Той не избра кой от тях ще бъде прав. Той просто повярва, че бъдещето заслужава шанс. И дори когато загуби живота си, той не загуби това, в което вярваше. Защото истинската сила на един шиноби не е в техниките, а в това какво оставя след себе си.